Най-вкусният дюнер от чистата противовъзпалителна кухня. Ето, погледнете. С невероятен загар. Не знам дали камерата може да го лови, но то е с едно много хубаво жълто покритие. За целта какво ни трябва? Една малка зелка, един батат, копър пресен, една глава лук. Лука, батата и малката зелка съм ги настъргала на ренте. След това съм ги омесила изцедих леко лука, сложих го вътре към сместа, сол, каменна, кимион, нарязания вече копър, ето той се вижда, 2 яйца и намазах ето тази хартия с кокосово масло. В урната до пълно изпичане, не мога да ви кажа, сега тази, която ползвах тук, беше за около половин час. След като го извадите и като изстине, може да започнете да навивате ролото, но преди това слагате айсберг, краставичка, какво друго сложих, авокадо, да, сложих едно авокадо, лимонов сок и започнах бавно да навивам. Разделила съм го на 2. То е толкова вкусно, че аз вече изядох половината от него. Пробвайте да ви е сладко и на вас.